Очакваното спечелване на купата на България за 8-ми път. Белия клуб прави това, пък ще ви издам нещо, което се случи, докато бяхме в студиото. Георги Петков свали своята капитанска лента от ръката и я сложи на тази на Галин Иванов, така че да може Галин Иванов да вдигне трофея, след като Георги Петков за пети път ще спечели купата. Дори в някои статистически справки той имаше 5 преди този финал, така че това ще е 6-та негова купа. Знаете, малко по постранен начин, когато някой футболист е бил в групата за матчи в разширения състав, също се води, че е печелил купата. Именно сега Георги Петков получава от министъра на спорта Красен Кралев своя златен медал, пак това е бялата радост. Славя само с българи в своя стартов състав и само с един чужденец, именно резервния вратар Стариакис, изцяло в групата. Не се даде на сините, които доминираха в финал, но в крайна сметка се помнят само победителите. Стефан Велев също е усмихнат, захапал е своя златен медал. Пропусна на два пъти тази възможност да вдигне купата с Левски. Сега го направи точно срещу Левски. Пък, що се отнася до чуждестранен треньор, сръбската доминация продължава. След Муслин, Любко Петрович и Миодрак Ешич, последните двама с Литекс, първия с Левски, сега отново треньор от западната ни съседка извежда своя български тим до триумф в турнира за купата на България. Ето го и най-сладкият момент за всички, които са съпричастни на белия клуб. Първи получи купата от спортен министър Красен Кралев, Георги Омов, Чоколаров и изобщо всички. Може би този човек най-много я заслужава, Георги Петков. Цветелин Чунчуков, който напусна контузен, издържа Славия на синия натиск. За да се стигне до ето този момент, когато купата преминава от през ръцете на абсолютно всички футболисти и всички, които са замесени по някакъв начин в белия клуб, на фона на тъжната синя тишина. Левски 9 години без трофей и ще трябва да почака поне още една, ако иска да си припомни как се печели отличие. Благой Георгиев, който дойде за наблюдава от ложата на Васил Левски финала и той се докосна до купата. Сега тя ще бъде отнесена пред сектора с привърженици на белите. Те бяха малцинство днес на националния стадион, но пък сега са много по-щастливи.